Във всяка общна среда има поне един герой, който вярва, че с малко чар и неуместен комплимент може да покори сърцата на всичките си колежки. В нашия случай този герой е работник Екс. Майстор на непохватните свалки, великият шампион на кринч културата. Ето историята на неговите успехи в света на офис романтиката, която се разиграва под съпровода на смях и неудобство. Започваме с класиката. Понеделник сутрин е, а работник Екс е вече готов за нови подвизи. Докато Мариана, новата стажантка, търсеше къде да сложи кафето си, работник Екс реши, че това е идеалният момент за своя първи удар. Мариана, очите ти светят като монитора ми в петък след обед, казва той с усмивка, сякаш току-що е измислил най-голямото любовно изречение в историята. Мариана го поглежда объркана. Тя не знае как да реагира. Дали да се засмее на шегата или да се опита да разбере какво точно означава това. Но докато тя размишлява върху тази дълбока метафора, работник Екс е убеден, че е спечелил първата си победа за деня. Той се оттегля доволен, оставяйки след себе си едно объркано момиче и няколко колеги, които се опитват да не се засмеят на глас. Миналата седмица беше една от тези типични седмици, когато работник Екс беше по-продуктивен в създаването на социални гафове, отколкото в работата си. Мария с лекота носеща един аромат на скъпа марка минаваше покрай бюрото на работник Екс, когато той, за жалост, забеляза. Мария, парфюмът ти ми напомня на картофена супа, любимото ми ястие. Избухна той с радост, сякаш е открил философския камък на флиртовете. Мария спря и се загледа в него, сякаш не е сигурна дали трябва да се усмихне или да се оплаче от обонянието му. И докато тя се чудеше как да реагира, останалите колеги се бориха с напиращия смях. О, благодаря, отвърна Мария с най-учтивия тон, на който бе способна, преди бързо да се отдалечи, избягвайки всякакви допълнителни кулинарни комплименти. В петък следобед, когато офисът вече мечтае за уикенда, работник Екс реши, че е време да атакува с нещо малко по-изискано. След като забеляза новите обувки на Надя, той реши да прояви своята литературна страна. Надя, твоите ходила изглеждат като уискито ми, изящни и силни, произнесе той, сякаш е поет на ръба на епохална творба. Надя се спря на място, потръпвайки от абсурдността на този комплимент. Тя дори не знаеше какво да каже, вероятно защото никога досега не бе чувала, че краката й могат да се сравнят с алкохол. Колегите от съседните бюра вече не се сдържаха, смехът избухна като ураган, а работник Екс, разбира се, беше повече от горд със своето постижение, вярвайки, че е постигнал нещо уникално. Една от особеностите на работник Екс е неговата невероятна способност да намира двусмислени и напълно неподходящи сравнения. Един от примерите за това е, когато той реши да похвали Мария за нейната нова рокля. Мариана, роклята ти е като презентация на шефа, изключително професионална, но малко скучна, заяви той, сигурен, че този комплимент ще я впечатли с искреността си. Мариана го погледна с дигната вежда, а в офиса настъпи мълчание. Никой не беше сигурен дали той току-що е изразил възхищение или е направил най-неловкото обидно сравнение в историята на офиса. Мариана, която очевидно имаше чувство за хумор, реши да се усмихне и каза: поне не е като твоите шеги, смешни, но напълно неуместни. Офисът избухна в смях, а работник Екс, макар и леко смутен, реши да се оттегли с достоинство, или поне с това, което му беше останало от него. Не можем да пропуснем и най-славния му момент, когато реши да направи комплимент на Лили за нейната коса. Лили, косата ти е като Excel таблица, перфектно подредена, но ми причинява главоболие. Лили го изгледа явно изумена от тази странна аналогия. Тя знаеше, че работник Екс не е специалист в комплиментите, но не бе подготвена за нещо толкова абсурдно. Колегите се смееха, а Лили само спи рамене и си тръгна, мислейки си дали работник Екс разбира поне половината от това, което казва.
И така, ден след ден, работник Екс продължава да ни радва с изключително несполучливите си опити за флирт. Докато повечето от нас се опитват да избягват всякакви социални гафове, той изглежда ги прегръща с отворени обятия. Неговите комплименти са перфектният пример за това как не трябва да се държим на работното място, но същевременно служат и като забавен учебник по социални гафове. С всеки нов работен ден, ние с нетърпение очакваме следващия му ход. Ще бъде ли сравнение с друг софтуерен инструмент или може би нова, още по-неудобна метафора? Едно е сигурно, с работник Екс никога не е скучно. И докато той упорито продължава да раздава своите нелепи комплименти, ние ще продължим да се забавляваме, наблюдавайки неговите провали. В крайна сметка, понякога най-добрият начин да преодолееш работния ден е с малко смях, дори и той да е на гърба на работник Екс и неговите несполучливи свалки.